Your Perfect Night, Лорд Олег Константинов, деноминация 100 лева, емисия луксозна. Изпълнител luxury paper for mercy's sake, this divine Bulgarian currency. Your Perfect Night, Олег Константинов. Много Олег Константинов, благороден Олег Константинов, архонтен Олег Константинов. Ти си основоположник на Българския туристически съюз, си качил Витоша 1995 година, основател на Българското туристическо движение, Български туристически съюз. Бил си така в Чикаго и назад към България. Имаш опити за нова награда, като Пенчо Славейков, който е телец от Трявна. Олег Константинов, Олег Константинов може би от Трявна. It is very important, no. Много Олег Константинов, perfect founder of the Bulgarian Royal Geographic Society. No, Perfect Night, Пенчо Славейков. Твой приятел Алфред Йенсен те предложил за Нобелова награда за епически песни и много други творби. В епически песни се говори цар Самуил, може би за харамиите на императора Тимур, който е бил приятел на България, може би за фри на гръцката хетера. Ти си живял Петър Берон в Трансилвания, в Париж, Берлин, Прага, Виена и Атина, спешно в Атина. В Атина, доколкото си спомням, Кузма Шапкарев е ходил да участва в гимназията. No, perfect manners, the most was careful. Perfect manners, no night. Олег Константинов от Асо Зембук. Много благородна министърка на финансите Теменушка